ти разкажа една не много хубава история, в която всеки може би участвал поне веднъж. Става въпрос за случка една, която разви се в мъничка стая, с канапе от кадифе и бели стени, стая в която не падат звезди. Живееш там, младеж раздърпан, с обноски прилични, но беше различен. Веднъж с момиче качиха се горе, каза тя, ти си доста безличен. И отново сам, той пак е сам. И отново сам. Кадифено канапе, ще го правя насаме. Насаме, насаме. Кадифено канапе, ще го правя насаме. Насаме, насаме. Той бързо забрави и към подвизи нови устремен се отправи. Устремен се отправи. Няма защо да му казвате така да не прави, че сърцето боли и че огъня пари. Отвори си бира, опъна цигара, нацепи ред кот и дойде му куража. С момиче качиха се горе, държа и ръцете, свали звездите и всичко се случи точно по плана. Красиво и чудно, но беше съняно. И отново сам, той пак е сам. И отново сам.